Здравейте, аз съм архитект Николова и съм управител на компаниите Конструктив. Поради повишения интерес към програмата Никол Хаузинг, решихме да направим това видео, в което да обясним на практика как тя работи. Накратко, програмата Cohousing представлява начин, по който клиентите да закупят недвижими имоти на изключително преференциални цени, които често са 30-40% по-ниски от пазарните. Сега ще обясня на практика какво представлява тя. Преди това ще спомена, че програмата Cohousing е започнала своето развитие през 70-те години от миналия век в Дания и в момента е доста разпространена в света. Във всяка държава тя е придобила по-различен вид според местното законодателство и традиции. Конструктив България прилага програмата в България, като естествено я адаптираме към местното законодателство и очакванията на нашите клиенти. На практика програмата Cohousing представлява следното. Ние като инвестиционна компания, първата стъпка, която правим, е да намерим подходящ парцел за изграждане и реализиране на строителна инвестиция. Печеливша строителна инвестиция. Да кажем, че това е недвижимият имот, в който ние ще реализираме бъдещото строителство. Този имот се предлага на цена, да кажем, 2 милиона евро. Вместо ние като инвестиционна компания да закупим целият имот, решаваме, че можем да реализираме част от него чрез програмата Cohousing. Какво представлява тя? За този имот ние го проучваме, отделяме необходимото време да го проучим, да направим идеен проект, да го анализираме и съответно идва момента, в който ние го предлагаме на пазара чрез програмата Cohousing. Клиент, който иска да участва в програмата, всъщност закупува конкретен недвижим имот. Ако това е нашият идеен проект, нашата сграда, той може да си избере на съответният етаж, съответният недвижим имот, да кажем, че той е с площ от 100 квадратни метра. За улеснение. Цената на този имот ние определяме на 100 000 евро, съответно след бюджетиране на целият комплекс и внимателно правене на необходимите изчисления. Когато клиентът иска да закупи имотът по Cohousing, той реално закупува две неща. Закупува земя, идеална част от парцела и допълнителна площ от бъдещият обект. Ако това е неговият недвижим имот, който си е избрал, реално едната част той я купува като закупува земя и тази част му се полага като обезщетение. Другата част я закупува като застроена площ от недвижим имот. Цялата квадратура от 100 метра квадратни той я закупува чрез програмата Cohousing. Защо правим това? Когато развиваме програмата, реално покупката се осъществява на един много ранен етап, преди строително разрешение и още когато имотът се проектира. В този момент клиентът, който ще закупи недвижим имот, трябва да знае, че ще изчака повече време, отколкото да закупи недвижим имот на зелено или в строеж. За да има той съответната сигурност, да се чувства и по-спокоен, ние решихме, че програмата Cohousing може да позволи покупката на земя. Т.е. той става със собственик в бъдещият парцел. Какви са ползите на клиента от покупката по Cohousing? Първо, той става със собственик в земята. Това е много важно и това е една основна разлика от покупката на недвижим имот на зелен. Второ, на този ранен етап той може да предяви изисквания към разпределението на бъдещият обект. Имали сме случаи, в които клиентите дълго време не са намирали недвижим имот, който да отговори на техният начин на живот и реално чрез Cohousing ние проектираме индивидуален такъв недвижим имот. И безспорно едно от най-големите предимства е цената на имота. Съответно 40% по-ниска цена от пазарната не е за пренебрегване. Важно е да отбележат, че цените по Cohousing са с ДДС и включени нотариални такси.
естеството на програмата е такава, че ние трябва да ги обявим по този начин. Хората, които са закупували недвижими имоти, знаят, че нотариалните такси не са за пренебрегване, те са около 3 до 4% от стойността на имота. Тъй като всички сделки в компанията се изповядват на реални цени, с преводи по банков път, това е една не малка сума, която клиента трябва да я има в предвид, когато преценява конкурентността на цената по кохаузинг. Какви са предимствата за нашата компания? Чрез кохаузинг ние акумулираме на ранен етап сериозен капитал, който служи за бъдещата реализация на проекта и съответно имаме свободен капитал да реализираме други имоти, които представляват за нас интерес. Тъй като интереса към програмата нараства и решихме, че ще е добре да я обясним накратко с това видео, надявам се то да е дало яснота за този финансов продукт, да го кажа. Но аз искам да ви обърна внимание на нещо друго. Това е една част от нашата дейност, програмата кохаузинг, и се радвам, че тя набира така голяма популярност. Но на нашите клиенти обръщам внимание и върху качествата на недвижимите имоти. Ние сме архитекти и изключително голямо значение отдаваме на проекта. Смятаме и вярваме, че той определя до голяма степен нашият начин на живот. Затова в следващите видеа ще говорим много за архитектура и как тя влияе на привидно свободните ни избори, които правим в живота. Ще се радвам да ни последвате и да можем отново да говорим за нашата дейност. Довиждане и до скоро!